Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем кадри от община Каварна. Ще разговаряме с новия градоначалник, ще ви покажем интересни места, географски понятия, исторически дадености и духовни ценности. Казвам се Елена Балтаджиева и съм новия кмет за този мандат на община Каварна. Мога да кажа за себе си моите намерения да стана кмет, защото си обичам общината и съм положила много труд административен в нея. В тази община съм работила 8 години като началник отдел евроинтеграция през двата мандата на кмета Цонко Цонев, след което сама се оттеглих, макар че поработих 5 месеца някъде с предходния кмет госпожа Нина Ставрева и реших да дам възможност на другите да се изявят. Самите избори, мога да кажа, че са най-тежките избори, които някой би преживял, така си мисля, поне за мен самата. Имах 8 опонента, бяхме 9 кандидата за Каварна. На мен самата ми беше интересно защо сме толкова много до последно, тъй като аз като администратор имах представа какво е състоянието финансово на общината. И задължение от 3 милиона и половина и вече смело мога да кажа, че съм установила по проектите, с които общината е кандидатствала, предходния мандат ще ни потребват още 1 милион и половина, за да ги финализираме. Първият човек, който ме посети, мога да кажа, че беше секретарката, която аз не познавах. За първи път я познавам, тя влезе първа и ме помоли да си подаде оставката. Питах я защо го прави. Нали, каква е идеята, тъй като ние не се познаваме тепърва, предстои да работим. И каза, отказвам се, не желая да работя, изморена съм. Опитах се да оговоря да изчака поне седмица, две, да се опознаем, да поработим заедно, но това е първият човек, който сам пожела и за мен това беше най-изненадващо. За мен хората, всеки един има свое собствено виждане за живота, особено в нашия малък град. И това, което разбрах, искат не много велики неща, искат елементарни неща. Хората искат да има чисто, да нямат отпадъци, движението да е уредено, вечер да светят кружките, да бъдат забелязани даже в най-малките населени места, да им е уредено, що горе транспорта да пътуват. Това за мен е най-важното. За тях говоря за хората. Нашето население си изцяло българско, християнско населението. Малки са ни населените места. Имаме населени места с по 8 човек, както се казва на книга, което е все по-тежко. Общината е намаляла последните години. Най-голямото ни село при нас е Българево. И това село се слави с много така сравнително интересни хора. Те се отъждествяват като гагаузи, местно население. Но аз оттам неочаквано получих един от най-голям вод. И си мисля, че хората искаха някаква промяна наистина. Искрено се надявам да се справят. За мен целта ми е да не ги разочаровам, въпреки че когато един кмет е много харесен, знаеш, че нещо не е наред. Добре е да има и сърдити. Това, което направих, промених структурата на общината. Промених структурата така, че да изглежда по-работеща и гледах с очите на администратора, който съм била някога в общината и съм работила и в друга община. Промените се изразят в това, че никой не уволни дисциплинарно, т.е. нямам такъв случай. Не извърших съкращения, които ги видях предходен мандат по такъв начин. Започнах от хората, които са навършили пенсионна възраст. Излязоха на пенсия, съответно имаше назначени хора, които получаха пълни пенсии. Те бяха освободени и направих преливане от отдел в отдел в структурата. Съответно, това, което направих,
Единия заместник кмет го оставих, който от предния кмет назначен, замкмета по финансите, а си назначих друг заместник кмет, с който мога да кажа смело, съм работила назад във времето. Изключително отговорен човек, инженер, който се занимава с инвестициите и работи само на бюрото си. Главно заетостта е в областта на земеделието, зеленчукопроизводство. Има едно шивашко предприятие, шивашки цех, които също много персонал при тях работи. Едно от предприятията, което произвежда мебели. И една огромна заетост има в областта на туризма, тъй като ние сме морски град. Тайничко се надявам да има сезон, макар и да е кратък, да имаме и посетители на града, да има и посещения в хотелите. При нас сезона започва някъде около началото на юли. И мисля, че най-добрата помощ е сами да си помогнем. Даже и между общините не виждам причина съответно да се насочваме едни и други къде да почиваме. И нашите служители, ние самите да си организираме вече почивките в България, да не извън България. По този вътрешен ред може сами да си помогнем като за начало. Като мисля, че и самите хотелиери могат да проявят малко благоразумие, дори да не работят на печалба, но да не работят на загуба, да предоставят едни пакетни услуги, даже и за администрацията, за хората на първа линия, за служителите на МВР, за лекарите, да се направят такива пакетни цени, за да може, идвайки летния сезон, това да се случи. Много трудно един градоначалник може да бъде успешен според мен, но ако той слуша какво искат наистина гражданите, както към обикновените хора, може да бъде много полезен и да върви в тази посока. Защото едновременно с това обаче трябва да дава възможност и на бизнеса. Намираме се на общинския пазар. Във връзка с наложените мерки спазихме изискванията, които ни бяха предписани от Министерството на здравеопазването. Въведохме еднопосочно движение. Съобразяваме с всяка заповед. Хората се съобразяват. Нямаме проблеми. Служителите на пазара текущо ежедневно раздават и маски, и ръкавици, дезинфекцират посетителите. Извършихме цялостни даже дезинфекционни действия не само на пазара, но и на територията на общината. И принципно нямаме проблеми. Подхождаме всички разумно, разбираме се, че това е правилно. Намираме се пред спортната зала. Тук нашата община предлага възможности за младите хора, за гости на града да упражняват различен вид спорт. Тенис, кортове, мултифункционални игрища, имаме прекрасен стадион, помощно футболно игрище, така че който желая може да се възползва от нашите дадености. Калинки, малте моми, сама ли си у дома? Сама, сама. Историческия музей на Каварна, ансамбъл от исторически забележителности. Сама, сама, не съм, мама си у дома, на майка ти ще донеса. Чешмата, като от много старо време също, хамама, тъй наречената турска баня. На времето тази чешма е захранвала банята, кипял е живот, сега се радваме. Запазената от нас история. Надяваме се да продължаваме да я развиваме, да си поддържаме обектите и да имаме повече посетители. Дай Боже на всеки, не само на нашата община. Мен ме подкрепи цялото ми семейство. Аз нямам много опции, тъй като родителите на съпруга ми починаха. И моите родители също, даже по време на мандата, тук преди 2 месеца някъде майка ми почина. Тя беше единствения родител. Но получих много голяма подкрепа от съпруга ми. Като цяло в очите на околните наистина сме малко по-различно семейство, тъй като дъщеря ми е по-голяма. Тя живее в София, работи в София, не иска да се върне в Каварна. Няма как за нейната работа нашия малък град да й предложи възможности. Сина ми учи извън Каварна, той е 10-ти клас, а съпруга ми отсъства твърде често, като кажа твърде често, професията му е такава, той е капитан на кораб, капитан на далечно плаване. И общо взето сме свикнали да живеем отделно, но
всяка секунда, която може да отделим, се събираме заедно, когато се върни. И даже и за неговата професия сме коментирали той, когато започва, аз пълна подкрепа му казах. По същия начин, когато реших да се кандидатирам, той каза за, защото за мен беше важно той какво ще каже, не е хората, не е някой друг. Така че първите оговорки започнаха от там, даже за мен. Първия господавател, който трябваше да обработя, беше съпруга ми, тъй като в деня на предизборната кампания, когато тръгна, точно в този същия ден той каца на летище София и аз започнах от него. Той ми е на късмета, изключително си го уважавам и си го обичам, защото много трудно да живееш отделно и да продължаваш напред сам, съвсем сам. Етнографската къща на община Каварна. Интересно място е за нашата община. Казвам се Галина Костова и съм уредник в етнографски комплекс град Каварна. Комплексът е изграден на историческо място за града. Тук в този двор в далечната 1869 година е открито първото килийно училище в Каварна с пръв учител и румънак Евстрати Рилски. По време на каварненското въстание от лятото на 1877 година голяма част от град Каварна е опожарена, като не са пощадени така също и църквата на това място, където е била, заедно с килийното училище. И една година след това трагично събитие, след освобождението на България, е построена тази къща. Живяло едно семейство, потомците им. Впоследствие къщата е отчуждена, реставрирана и превърната в етнографски комплекс. Етнографската къща е реставрирана като Добруджанска къща от края на 19-ти, началото на 20-ти век, разкрива бита на среднозаможно каварнинско семейство. Състои се от приземие, чердак и горен етаж, като в приземието е представена лятната кухня, а горе на етажа отделните стаи разкриват бита на трите етнографски групи в Каварна. Това са местното население добруджанци, гагаузи и котленци. Много хора ме задават въпроса, защо се движа с моята кола. През работното си време не ползвам служебните коли. Предпочитам да се движа с моята кола и в общината, и в малките села навсякъде, тъй като вляза в дупка, я запомням и се старая и хората да не влизат в нея, макар че е много трудно. Както си кара моята кола, искам и те, като си карат, да се чувстват комфортно. Да нещо направиш, да го правиш не само за себе си, ти го правиш за всички останали. И ще продължа да си карам колата, защото мисля, че така е правилно. Всеки се бори, надявам се да се стабилизира положението и държавата да ми помогне. Кода на Носка Лякара. Това място тук има паметник, който е издигнат в чест на легендата за Калиакра. По време на османското нашествие са били отвлечени 40 девойки, които са били подбрани хубави момичета и били скрити в последната пещера на крепостта на Калиакра. И тъй като на следващия ден те щели да бъдат дадени като подарък на нашествениците, те решили да опазят своята чест и преди да се разсъмне, намерили начин, вклели са си косите една в друга и хванати за ръце, решили да потънат морските дълбини, да запазят честта си. Това е едно от най-уникалните ни места. Заедно култура, история и природа, нещо, което трудно се вижда. Прекрасната гледка. Нос Калиакра е свещено място. Това е уникално място. Зарежда хората с положителна енергия. Създава им комфорт. Божествено е да чувстваш се прашинка в нищото. Стоиш навърха на скалите. Моите родители, това, което ме научиха, е, че трябва абсолютно всичко с труд да го постигам. Направиха ме до някъде малко единак. Тоест, всичко, което правиш,
трябва сам да си го свършиш до някъде. И това, което е заповед, трябва да се изпълнява стриктно, тъй като моите родители работиха в армията. Баща ми беше военнослужащ, майка ми беше вълнена служител и при нас всичко трябваше, както се казва, нямаше партия, нямаше такива неща, принципа за родина. Значи дисциплина, ред, контрол, съответно и отговорност. И ако на някой може да помогнеш, трябва да му помогнеш, а да не му пречиш. Може би за мен хората в Каварна ще бъдат единственото, което имам на този етап. Срещам с доста възрастни хора, както казах, загубих скъп родител и на тях гледам като на по-възрастните, буквално като на родители на този етап, тъй като много положителни съвети получавам от тях. Те гледат други очи общината, виждат нещата, които един кмет от бюрото не може да ги види. Достига до мен текущата информация наистина от какви потребности. Аз смятам, че ако направя нещо и което попреча на двама, в същото време анализирам, че буквално ми благодарят още 30, което за мен е индикатор. Ние сме много силен народ и трябва да покажем, че сме такъв на целия свят, не само на нас самите. Можем да оцеляваме. През годините сме доказали, че как беше, че сме били на три морета, после сме се пръскали, после сме се събирали. Но, значи, можем да сме си единни. Казвам се свещеник Василий. Селемет, намираме се в храма Успение на Пресвета Богородица, град Каварна. История, която до нас стигнала като устно предание и съвсем краеведческо документирано с освобождението на България. На това място се намирала джамия. Първият свещеник, който пристигал от село Вайсал Одринско с участието на местните християни, макар че е доста обезлюдена Добруджа, с чифт волове събарят минарето и преустройват джамията в храм. Това е с освобождението есента 1878 година. Вече в новото ни време, тук като житница на България, Добруджа, при нас в, към този основния големият храм Успение Богородично, имаме малък храм, посветен на иконата на Божията майка, спорителница на житата. Произходът е от Оптина Пусти, Русия, но не е копия на оригинала, а тук имаме Добруджа и на хоризонта морето, което липсва в оригинала и въобще като цяло иконата е тукашна. С местни майстори от Каварна иконописец отваряме Словото Божие и четем. То на изобличава всички как трябва да ценим живота, как трябва да постъпваме, как да живеем в мир с Бога, в мир с себе си, в мир с заобикалящите близки, далечни, свои и чужди. Павел казва: за всичко благодарете Господа. Изпитанията идват, както и книга Иов гласи: само доброто ли ще приемаме от Господ, пък изпитанията, било болести, било други житейски перипетии, трябва да си правим изводи. Пожелавам мир, мир, радост, късмет и берекет, казано на старобългарски. Вярата там е да отваряме Словото Божие и духовният ни имунитет в свещеното писание и в общуването с Бога. Бог на помощ на всички! Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.